Напрежението между Доналд Тръмп и Конгреса продължава да ескалира, съобщава Associated Press. Агенцията се позовава на изказване пред телевизия Fox на съветника на Белия дом Стивън Милър. Президентът на САЩ бил готов да наложи първото за мандата си вето, ако Конгресът отхвърли обявеното национално извънредно положение. С тази стъпка Тръмп иска да заобиколи Конгреса и да изгради стената по границата с Мексико. След като депутати от двете партии блокираха исканите от него милиарди долари, с които да изпълни предизборното си обещание, Тръмп обяви в петък национално извънредно положение. Това му дава основание да пренасочи средства за изграждане на стената. Депутати заявиха, че готвят резолюция за отхвърлянето на извънредното положение.